синя. Зелена. Синя. Зелена. Синя или зелена? Тук явно има някаква дилема. Ами синя като морето, зелена като гората. Не мога да реша каква да е стената. Е, каква да бъде стената? Като морето! Като гората! Я да видим какво става. Избрахте ли сега цвят? Аз имам решение. Да бъде съм и в двата цвята. А сега да изберем и цветовете. Този е като морето! Този е като гората! Май избрахме двата цвята. Време е да вземем и боята. От сайта виртуално избрахме два цвята. Като морето! Като гората! След минутка са готови и двата. А защо не цвят като пустиня? Yeah.